всяка телевизия, уважаеми дами и господа, пее, приказва и показва. Това е присъщо за характера й. Телевизия Планета ви дава нещо повече. Тя присъства. Тя присъства и тази вечер тук, заедно с вас на нейния рожден ден и с вас, нейните приятели. Тя гостува не само на приятелите си в България, но и по света. Уважаеми дами и господа, за изминалата година телевизия Планета направи няколко впечатляващи задгранични презентации в Лондон, Белград, Атина и Валандово. В гръцката столица на големия концерт в зала Иера Одос участваха Глория, Десислава и Славка Калчева. И тази вечер, уважаеми дами и господа, тук в зала номер 1 на Националния дворец на културата ще видите 45 от звездите на телевизия Планета. Нали празнуваме заедно първият рожден ден на телевизия Планета? Те са тук с вас и ще ви накарат да се чувствате прекрасно, без значение дали сте тук в залата или пред телевизионния приемник. Отново ще се насладите на майсторските танци на балет Магия, балет Тангра, танцова формация Гергьовден и клуб за спортни танци Левски Брилянт, София. Скъпи гости, уважаеми дами и господа, днес в телевизия Планета пристигнаха много поздравителни телеграми. Ще си позволим да ви прочетем и няколко от тях. Първата поздравителна телеграма получихме от Валандово, Македония. С особена чест и задоволство ви честитим една година на телевизия Планета. Със своята програма вие внесохте нещо оригинално в живота на Македония. Днес искаме да ви уверим, че телевизия Планета е една от най-популярните в Република Македония и се радва на огромен брой приятели и почитатели. Вие доказахте, че за хубавата песен няма граници и независимо на какъв език се пее, може да достигне до сърцата на хората. Поздравителна телеграма пристигна и от Атина, Гърция. Скъпи приятели, от името на Дружество Български гласове и цяла благодарим ви, че на най-българският празник 24 май бяхме заедно в Атина. Незабравим спомен ще остави концерта в зала Иера Одос и срещите ни с вашата програма. Желаем ви много професионални успехи и лично щастие на целия екип. За рождения ден на телевизия Планета поздрави ни изпращат и от Лондон, Великобритания. Честит първи рожден ден на телевизия Планета. Българите в Лондон ви поздравяват и отново ви каним при нас с телевизия Планета. България влезе в нашите домове. Радвайте ни с още много хубави видеоклипове и музикални програми. Емил Русанов, Лондон, Великобритания. Поздрави пристигнаха и от нашите сънародници и зрители на Планета от Хага, Холандия, Тел Авив, Израел, Истанбул, Турция, Торонто, Канада, Истанбул и Бурса, Турция, Мадрид, Испания. С особена радост ще ви прочета и поздравите към Планета от нашите приятели от музикалните фирми Grand Production, Белград и Васипап, Солун. Те ни поздравяват за съвместната работа с тях и ни пожелават хубавите балкански песни да присъстват повече в програмата на телевизията. И така, уважаеми дами и господа, а ние продължаваме концерта, който е по случай една година телевизия Планета, тук в зала номер 1 на Националния дворец на културата. Готови ли сте? Следващата звезда е певица, която само с два свои дуета се превърна в символ на балканската музика у нас. Новият и дует беше 2 месеца в челните позиции на зрителската класация на телевизия Планета. Прекрасният дует "Искаш да се върна" Камелия и Сакис Кукос.
Τώρα κάθομαι και συλλογίζομαι όσα ζήσαμε εμείς οι δυο. Μ' αρρωσταίνει που γυρνάς σε άλλα μέρη, μες στη μοναξιά παραμιλώ. Θέλω να γυρίσεις ξανά, θέλω να σ' αγγίσω. Πόσο σ' αγαπώ να σου πω για να σε κερδίσω. Θέλω να γυρίσεις ξανά και ας είναι ψέμα, άλλο δεν μπορώ πια να ζω μακριά από σένα. Θέλω να γυρίσεις ξανά, θέλω να σ' αγγίσω. Πόσο σ' αγαπώ να σου πω για να σε κερδίσω. Θέλω να γυρίσεις ξανά και ας είναι ψέμα, άλλο δεν μπορώ πια να ζω μακριά από σένα. Виж душата ми е празна стая, зад заключена от теб врата. А ключа къде загубил си, не знаеш как тогава ще си у дома. Искаш да се върнеш при нас миналото време, но върна ли любовта гръбна теб и мене? Искаш да се върнеш при нас, но е уморена и пожарът вече един, а кръвта студена. Искаш да се върнеш при нас миналото време, но върна ли любовта гръбна теб и мене? Искаш да се върне при нас, но е уморена и пожарът вече един, а кръвта студена. Θέλω να γυρίσεις ξανά, θέλω να σ' αγγίσω. Πόσο σ' αγαπώ να σου πω για να σε κερδίσω. Θέλω να γυρίσεις ξανά και ας είναι ψέμα, αλλά δεν μπορώ να ζω μακριά από σένα. Θέλω να γυρίσεις ξανά, θέλω να σ' αγγίσω. Πόσο σ' αγαπώ να σου πω για να σε κερδίσω. Θέλω να γυρίσεις ξανά και ας είναι ψέμα, άλλο δεν μπορώ πια να ζω. Откритие на годината, награда на публиката, на журито, признания, които откоряват едно призвание. Представяме ви младата певица, която има повече от 5 награди от музикални конкурси и фестивали. Райна и песента й "По-добре". Трябваш ли, страх е да кажеш твоето да, няма да накажа моята горда женска същност, зная аз всичко, че се връща в тоя свят на фалши и на лъжа. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото да се лъжа. Моя женски свят на мечти богат, има място само любовта. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото
има място само любовта. Добре, тръгвай и не питай, по-добре, къде опитай, само ден, два-три и готово, болката ще е вече спомен, той е свят на фалши, на лъжа. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото да се лъжа. Моя женски свят на мечти богат, има място само любовта. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото да се лъжа. Моя женски свят на любов Бога, има място само любовта. Ще останеш тъжен спомен, тъжен спомен ще останеш и за мене. И когато се опомниш, своя път към нова обич ще поема. По-добре така. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото да се лъжа. Моя женски свят на мечти богат, има място само любовта. По-добре така, по-добре сама, по-добре отколкото да се лъжа. Моя женски свят на любов Бога, има място само любовта. По-добре така. Точно преди година при старта на телевизия Планета се появи мегахита "Хей малката". Според някой тази песен е закачка с раждането на музикалната телевизия. Песента "Хей малката" близо 3 месеца оглавяваше всички музикални класации за фолк музика. Тази вечер Милко и Мира ще представят песента "Ах, леле, леле" от дебютният дуетен албум "Тарикат и тарикатка". Ще ти стана гадже аз, даже хващам се на бас, че мъжага съм от класа и съм от любовна раса. Щом си толкова надут, ще ти правя аз на луд. Хитър, хитър, коптарак, ще оскубя този мустак. Ах, леле, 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 колко си игрива. Ах, леле, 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 тебе не те бива. Ах, леле, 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 знай, че не прощавам. Ах, леле, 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 без пари не давам. Ах, леле, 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 колко си игрива. Ах, леле, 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 тебе не те бива. Ах, леле, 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 знай, че не прощавам. Ах, леле, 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 без пари не давам. Ще объркаш ти играта, щом забравиш правилата. Ще ми паднеш, разбери, ще се влюбиш до уши. Тарикат си знам това, стар магиосник в любовта. Старите са номерата, ще си щупиш ти главата. Ах, леле, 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 колко си игрива. Ах, леле, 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 тебе не те бива. Ах, леле, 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 знай, че не прощавам. Ах, леле, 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 без пари не давам. Ах, леле, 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 колко си игрива. Ах, леле, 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 тебе не те бива. Ах, леле, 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 знай, че не прощавам. Ах, леле, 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 без пари не давам.
леле, колко си игрива. Ах, леле, тебе ли те бива. Ах, леле, знай, че не прощавам. Ах, леле, без пари не давам. Ах, леле, колко си игрива. Ах, леле, тебе ли те бива. Ах, леле, знай, че не прощавам. Ах, леле, без пари не давам. Благодаря ви. Благодаря ви. Честито годинка на телевизия Планета. Да бъде и да пребъде. Обичаме ви. Наричат го гласът на Родопите, но с не по-малко основание може да бъде наречен глас на Тракия или на всяка друга географска област. Той е сред най-даровитите съвременни изпълнители, изпълняваш песни от всички райони на България. Николай Славеев и песента "Кате, кате". Оти ме остави, оти ме забрави. Кате, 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 мое първо либе. Оти ме остави, оти ме забрави. Само ме поглеждай, кога минеш кате, покрай нашите двори. Нищо не ми казвай, само ме поглеждай. Често бие, много му е тежко на първото либе. Оти много пие, оти често бие. Благодаря на всички. Честит празник на всички от телевизия Планета. Бъдете живи и здрави! От името на една нейна песен наричат и самата нея "Бялата роза на българската народна музика". Песните й са като бели гълъби, литват и радват хората на всичката земя българска. "Бели гълъби" се нарича новата песен, която ще изпълни пред вас народната певица Славка Талчева. Що ми хубава момата и на кого се богата, тя премяна ще намери
като гълъбите бели. Бели гълъби на крилете, любовта си донесете, само с гълъбите бели, всеки обич ще намери. Бели гълъби на крилете, любовта си донесете, само с гълъбите бели, всеки обич ще намери. Любовта ми е голяма, любовта ми е за двама, чиста е като росица, като бяла гълъбица. Бели гълъби на крилете, любовта си донесете, само с гълъбите бели, всеки обич ще намери. Бели гълъби на крилете, любовта си донесете, само с гълъбите бели, всеки обич ще намери. Всеки обич ще намери. Бели гълъби на крилете, любовта си донесете, само с гълъбите бели, всеки обич ще намери. Благодаря ви много. Честит рожден ден на телевизия Планета. Желая успехи и на световно ниво. Май България ще има нов хит. Абе как ще плащаш каското на този звер, бе, братле? Естествено, че има нов хит, бе, братле. Най-големият хит е каското на Буинс. 3 години, едната ти излиза андалавера. 35% спестяваш. Поне си отворят, ела ти покажа как става това нещо. Ела за ръчичка да Плати по-малко с хит каско от Буинс. Повече информация за специалното предложение можете да получите в офисите на Буинс или в партньорската мрежа. В какво съм добър аз? Всъщност съм добър в правенето на